да прокламираме заедно. Бог ни дава твърде много мъдрост и разбиране. И огромност на сърцето, като пясъка по брега на морето. Аз имам твърде много мъдрост и разбиране. И огромност на сърцето, като пясъка по брега на морето. Ние познаваме и сме повярвали любовта, която Бог има към нас. Бог е любов и ние, които пребъдваме в любовта. Пребъдваме в Бога и Той пребъдва в нас. Той е желаещ и способен. И прави за нас, в нас и чрез нас. Свръхизобилно далече над и отвъд всичко, което искаме или мислим. Безкрайно неограничено, отвъд нашите най-висши молитви. Желания, мисли, надежди, мечти и видения. В името на Исус. Амин. Главното предизвикателство, което стои в живота на хора, за да бъдат освободени от демони, от зли духове, нечисти духове, те да разпознаят и да осъзнаят, че имат нужда от освобождение. Това е главното нещо. Докато хора си мислят, че в тях няма демони, демони си стоят в тях и ги манипулират. Не се проявяват през цялото време, естествено, тогава би станало очевидно, че са там, а се проявяват от време на време и през другото време се крият. Но да кажем, че някой човек е приел Божието Слово и е осъзнал, че има нужда от освобождение. Той се покайва, демоните биват изгонени в името на Исус. Следващото нещо е той да си укрепи града. Да поеме контрол над живота си, така че демоните да не могат да се върнат. И това става като живее Божието Слово, като позволи на Бог да го постави в мястото му в тялото Христово, на локално ниво, в града или в селото, където живее, може да е свързано и с пътуване. Но ако пътуването отнема много време, може Бог да иска човек да се премести, да си смени местоживеенето. Да бъде кръстен във вода, да бъде кръстен Святия Дух и да се изпълва постоянно със Святия Дух. Святия Дух е Бог на земята. Той е агента на Троицата, така да се каже, Бог Дух, който изпълва, той е свят, изпълва тая земя и ни комуникира и ни предава Божието всемогъщество, Божията мъдрост, Божията любов, Божието вдъхновение. Чрез Святия Дух Господ Исус Христос живее в милиони и милиони християни по целия свят. Вярвам, че вече над 1 милиард. Общите статистики казват, че има 2 милиарда християни. 1/3 от света сме християни. Но аз говоря в по-стриктен библейски смисъл. Християни, които са наистина родени от Духа на Бога, умити в кръвта на Исус, имат живо взаимоотношение. Исус им се открива и го познават, имат лично взаимоотношение с Него и са отстъпили от неправдата. В такъв смисъл християни, родени от Духа на Бога, а не номинални или традиционни християни. Така че около 1 милиард са библейските християни, има 1 милиард и над 1 милиард религиозни християни, традиционни християни, които не са живи, но са мъртви. И чрез Святия Дух Господ Исус Христос живее в около 1 милиард човека на планетата Земя и вяра много повече в небето. Когато си роден от Духа на Бога, ти не приемаш всичко, което можеш да приемеш от Духа на Бога. Ти приемаш вечен живот, но Бог иска също да бъдеш изпълнен и наситен с силата на Неговия Дух, да бъдеш облечен в силата на Духа, да бъдеш потопен в силата на Духа. И това изпълване със Святия Дух и потапене в Святия Дух е наречено кръщение в Святия Дух. Господ Исус прощава греховете на хората и ги кръщава, потапя ги в Святия Дух. Облича ги със свръхестествена сила, помазва ги със свръхестествена сила. Това е огънят на Бога, в който ние живеем и се движим, в който ние ходим.
Когато човек приеме Святия Дух в неговата пълнота, Святия Дух му дава способност да говори нов език. Марк 16-18 стих. Нови езици ще говорят в моето име. Свръхестествено знамение, свръхестествен белег, че човек е изпълнен с свръхестествена сила. Деяния на апостолите 2 глава 4 стих. Те се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят на чужди езици, непознати езици, различни езици, както Духа им дава способност да говорят. И ние видяхме с точно, стриктно, подробно изучаване на Деяния 2 глава, че това не са били земни езици, а са били небесни, непознати езици. Деяния на апостолите 10 глава. Апостол Петър отива в дома на Корнилий, проповядва Евангелието, Святия Дух се излива на езичниците, те приемат Святия Дух и почва да говорят чужди езици. Неразбираеми за тях езици, неразбираеми за Петър и за евреите, които са били с него езици. Така че пак не са земни езици, а са небесни езици. Деяния на апостолите, 19 глава, 6 стих. Апостол Павел отива в Ефес, намира 12 ученика, пита, в какво се кръстихте, като повярвахте, казват в Йоановото кръщение. Той ги кръщава вода в името на Исус и те са новородени. И след като са кръстени във вода, след като са повярвали в името на Исус, след като са родени от Духа на Бога, след това Павел им полага ръце, Святия Дух слиза на тях, те се изпълват със Святия Дух и какво? Почнаха да говорят на непознати езици, както Духа им дава способност да говорят и да пророкуват. Което ни показва, че кръщението в Духа е входа в дарбите на Духа. Езиците, на които говореха в Ефес, пак бяха небесни или непознати, неразбираеми за ефесяните езици, неразбираеми за Павел езици, а не са били земни езици, на които да проповядват на хора от други племена и народи. Това е много важно да се отбележи. Защото хора са лъгали, че това не са небесни езици, непознати езици, а че са езици за проповядване, които човека не е учил. Примерно, проговаря изведнъж на китайски, за да може да проповядва на китайците. Така че, когато човек е кръстен Святия Дух, той има молитвен език. 1 Коринтияни 14.2. Благословен да е Бог. Може да говориш директно на Бог Татко. Който се моли на непознат език, той не говори на човеци, а говори на Бога. 1 Коринтияни 14.2. 14 глава 2 стих. Който говори на непознат език, не говори на човеци. Следователно той не говори на някакъв земен език, който никога не е учил. А той на кого говори? На Бога. И никой не го разбира. Кой не го разбира? Хората не го разбират. Така, ако на Петдесятница са говорили на езиците на хората, които са били на Петдесятница, хората ще ли да ги разберат? Те са говорили на Бога, Бог извършил чудо в ушите на слушателите, за да разберат. Но това не е било през цялото време. Първо те са чули шум, неразбираемото говорене. И за да не се объркват, да не се съблазнят, да не се чуят какво става, Бог извършва чудо в ушите на слушателите. Но Божиите хора са говорили на Бога и хората не са ги разбирали. Деяния 10 глава, Деяния 19 глава, молитвения живот на апостол Павел. Говори се на непознат език, никой човек не разбира. Самият човек не разбира това, което говори. Но Бог го разбира, защото говори човек от духа си и с духа си говори тайни на Бога. Разбрахте ли го? Така че това е свръхестествен начин на молитва. Хора живеят цял живот с интелекта си, с ума си. Това е на което се опират, това е на което се осланят. И това е симптом за грехопадението. Защото когато Бог създаде Адам и Ева, той ги създаде дух цар, душа приятел или слуга, тяло роб, дух, душа и тяло, в този ред. Вследствие на греха, интелектът взе господство на духа, защото духа умря и беше отделен от Бога. И затова хората разчитат на интелекта си за сигурност. Обаче духът ще те заведе по-далече от интелекта. И духът превъзхожда интелект. Веднага ви давам пример. Еврейски равин, който изучавал Словото, Божия, Библията, през 12 век Махманадис, някакси така се превеше на български името му, Маймонит или някакво такова беше на български значението,
звучението на името му. 12 век от Битие 1 глава чете човека, изучава и вижда, че има 10 измерения. Края на 20 век учените, физици, ядрени физици, квантови физици, милиони долари, спонсорство за изследвания, за проучвания, за техника, установяват, че има 10 измерения. 8 века по-късно, милиони долари спонсорство, не един учен, екип от учени, то е световна класа учени, и стигат до извода, разбираш ли има 10 измерения? Ако просто си изучавал Библията си, може да го знаеш 8 века по-рано. Най-ранният документ, че Земята е кръгла, е Библията. Книгата Йов, 26 глава, мисля, че беше. Окачва севера нищо и Земята върху празния простор. Библията е най-ранният документ, че Земята е кръгла, че е обла. И това е написано преди повече от 2500-3000 години, да кажем преди 3000 години. 10 века преди Христа е написано това нещо. Има го. Също го има и в Исаия 40 глава, 5 века преди Христа. И след това минават още 5 или 10 века до идването на Господ Исус Христос. След това минават още 10 века и вече в средновековието изгарят хора на кладата, за това, че казват, че Земята е кръгла. Галилео Галилей ли беше? И все пак тя се върти. Но Бог го е знал преди хората да го приемат така, да е популярно. И много други неща има, които Бог ги знае и иска да ни комуникира, не само по отношение на Словото, а чрез Словото има исторически знания. Знания относно физика, химия, горива, всичко взаимоотношения, политика, просто това е съвършената мъдрост на Бога. И в Библията има толкова много неща. И ако ние се молим в Святия Дух, и ако ние черпим мъдростта на Бога и сме в контакт с Бога, ние имаме достъп до тая мъдрост. Хора се опитват да другират демони. Вкарат човека в лудницата и му дават хапчета и му съсипват мозъка да приспят демона. Демона не могат да го приспят. Унищожават човека, демона му няма нищо. Ето ви лесния начин. Водите го на църква, изгонваме демона, Бог му възстановява мозъка, човека си е перфектен. Да? Така се прави. Пише го в Библията. Да. Така че, когато ние сме кръстени в Святия Дух, ние сме директно потопени в самата сила и присъствие на Бога. Ние сме в самия Бог живее в нас в пълнотата си и може да общуваме с Него свръхестествено, можем да черпим Неговата сила, Неговата мъдрост. И това е, което е необходимо на хората, за да не бъдат угнетявани от демони. За да не бъдеш лъган от демони, ти трябва истината, мъдростта на Бога. И Бог може да ти открие много неща, като се молиш в духа. Да те предупреди, да те предпази от плановете на врага. Като се молиш в Святия Дух, ти заякваш Господа и силата на Неговото могъщество, растеш свръхестествена сила. И демоните не могат да понесат тая сила, задушават се, където е интензивна и концентрирана тая сила. Ефесяни 5.18 ни казва: не се опивайте с вино, следствието от което е разврат, но изпълвайте се с духа. Опивайте се с духа. Опиваш се с едно от двете неща. Или с алкохол, или с Святия Дух. Не можеш да ги комбинираш двете. Примерно, 5 минути на ден ще се опивам с алкохол и по 23 часа и 55 минути ще се опивам с Святия Дух. Идеята не е такава. Стиха казва или едното, или другото. А не просто малко от едното, малко от другото, повече от едното, по-малко от другото. Не. Или се опиваш с духа, или се опиваш с алкохол. Предлагам ти да се опиваш с духа, а не с алкохол. И как става това нещо? 19 стих. Като говориш с псалми, химни и духовни песни и пееш и възпяваш Господа в сърцето си. Пияниците, като се напият, губят контрол над езика си, над говора си. Разпяват се, разприказват се, не са в контрол над себе си. Нали така? Като се изпълниш със Святия Дух, изгубваш срам относно благовестието. Пее ти се, весело ти е, склонен си да се молиш, да говориш и не ти омръзва, не се уморяваш. По какво можем да разберем, че сте изпълни с духа? Когато има хваление в църквата, които пеят, са изпълнени с духа. Които не пеят, не са изпълнени с духа. Когато се молим,
които се молят, са изпълнени с духа и се изпълват с духа. Които мълчат и стоят и гледат, не са изпълнени с духа. Защото ако си изпълнен с духа, ще си приказлив. Ще си пееш. Ставаш автоматично певец. Изпълването с духа носи песен в сърцето ти. Песента на Господа. И ти имаш песен в сърцето си от Господа всеки ден. Така че не задържа, пей. Пей, говори на езици. И така се изпълваш с духа. Преживяваш Божията слава. Следващо нещо. Взимай редовно Господна трапеза. Деяния на апостолите, 2 глава, 42 стих, казва, постоянстваха в преумяването на хляба. 1 Коринти 11 глава, 10 и 11 глава, когато се събирате, участвате в тялото и кръвта на Господа. Ако си част от църква, във вашата църква взимайте редовно Господна трапеза. Може един път на месец, но може по-често от един път на месец. Няма стих в Библията, който казва един път на месец и не по-често. Стиховете в Библията по-скоро подтикват по-често да вземе Господна трапеза, отколкото по-рядко. Така че взимай Господна трапеза, не че това толкова ще изгони демони или ще те пази от демони, има и такъв елемент, но това ще ти помогне да живееш със съзнание за Бога и да живееш свято, защото когато взимаш Господна трапеза, ти се проверяваш, изпитваш себе си. И това ти помага да държиш вратите затворени за врага. Просто ти напомня, че Исус е твой Господ, че ти живееш за Него. Така че взимай Господна трапеза в църквата. Ако взимаш Господна трапеза в църквата, аз ти позволявам да взимаш Господна трапеза и вкъщи. Ако не взимаш Господна трапеза в църквата, не ти позволявам да взимаш Господна трапеза вкъщи, защото си бунтар. Виждате ли каква е логиката? Да обяснявам. Така. Ако не взимаш Господна трапеза в църква, ако не си част от църква, ти не си в Божия ред, не си в мястото в тялото Христово. И като взимаш Господна трапеза вкъщи, ти казваш, аз имам Господа и не ми трябва Неговото семейство. Аз имам главата на църквата, но не ми трябва църквата. И в този смисъл си бунтар. Разбира се, ако си пастор на домашна църква, на домашна група, някъде на село и това е църквата в дома, тогава там ще взимате Господна трапеза. Но тогава това важи пък за хората, които са част от тази група, че те, за да взимат в техните домове Господна трапеза, трябва да са част от тази църква или група. И така. Където има презвитери, където има проповядане на Божието Слово, където има насока и корекция от Господа, където има функциониране на тялото Христово като организъм, там се взима Господна трапеза. Където има хора с независим, бунтовен дух, сам воинът е воин и какво беше там? Вълк единак, свободен електрон и така нататък. Там не препоръчвам се взима Господна трапеза, защото Бог няма да благоволи в отделена изолация от тялото Христово. Но, след като сте част от църква, след като си имате пастор, аз ви позволявам да взимате Господна трапеза вкъщи. Защото не е заместител на общото събрание. Виждате ли? Ние се молим вкъщи, молиш се в дома си, молиш се и с другите вярващи в събранието на светиите. Редно ли е да кажеш, аз ще се моля само когато ходя на църква и вкъщи няма да се моля? Не. Също не е редно да кажеш, аз ще се моля вкъщи, аз си имам моя молитвичка, моля се на Господа, ама няма да се събирам с други вярващи да се моля с тях. Не е редно. Трябва да ги има и двете неща. Така че имаш индивидуална отговорност, но имаш и обща отговорност. Християнският живот е индивидуален, ти решаваш какъв християнин да си, колко си християнин и така нататък, но също е общ живот, съвместен живот. Така че ги има и двете неща. Културата в нашия свят е индивидуалистична култура. Знаете ли го това нещо? Забелязали сте го? Индивидуалистична. Хора склонни да си правят каквото си искат, без да имат авторитети, без да са отговорни пред никой. Те казват, това си е моят живот, живея си го както искам.
В миналото културата е била по-съвместна или по-обща или по-семейна. В България това го има на село. Пенка каквото прави или каже, всички съседки ще знаят, ще я подложат там на оценка, разследване и прочее. Всичко се знае и си държат сметка една от други. Това не е правилно. Но просто културата е така, в която хората са по-смесени. Нали? Разменят си брашно, захар, яйца и така нататък. По-съвместно живеят. Господ Исус е част от племе. Юдовото племе. Племето на Юда. Племето на хвала. Казва, след събранието ще те хваля. Така че може да взимате Господна трапеза вкъщи, след като сте част от църква и участвате в събранията на църквата и участвате в Господна трапеза заедно с другите братя и сестри. Господната трапеза е приемане на лично благословение, но също е изразяване на съпричастност и на солидарност към тялото Христово. Защото каза, когато едете този хляб, вие участвате в тялото на Господа. Отидохме в психиатрична клиника да служим на едно момиче да бъде освободено от демон. Отидохме на свиждане. Тя излезе на двора, седнахме на пека, почнахме да разговаряме с нея. И в един момент тя ни пита, без да сме й давали такава информация, защо във вашата църква пиете кръвта му? Кръвта му. Имайки предвид кръвта на Господ Исус. Аз не взимам откровения от демони, но просто ви го разказвам в този случай, за да знаете, че когато ние взимаме Господна трапеза, в духовния свят, ние не пием кръвта на Исус, а гроздов сок или вино. Но в духовния свят демоните го възприемат това нещо, което е чрез вяра, като пиене или прилагане на кръвта на Исус. Разни сатанисти там те правят човешки жертви, убиват хора, пият кръвта на хора, за да получат сила от дявола. Ние не само, че не убиваме хора и не пием кръвта на хора и не пием кръвта на Исус, но участваме в делото на Господ Исус Христос, изразяваме вяра от сърцата ни в делото на Господ Исус Христос, което носи живот и благословение на хората. Обратното. Разбирате ли го това нещо? Тоест сатанистите убиват хора, а ние чрез вяра и чрез приемане на силата на Бога носим живот и благословение за хората. С други думи, Исус проля кръвта си, за да не умре никой човек, да не бъде пролята кръвта на нито един човек. Исусовото тяло беше наранено, за да бъдат телата на всички хора здрави, цялостни, дълголетни. И всъщност с Господната трапеза, с това таинство, ние приемаме тези благословения, приемаме тези благодат и те влияят на нас и на хората покрай нас. Така че взимай Господна трапеза. За да си свободен от демонични влияния. Почитай Бога с десятъци и приноси. Има ли това някаква връзка? Има връзка. Малахия 3 глава, 11 стих казва, че когато почиташ Бога с десятъци, Бог ще се намери поглъщателя. Не е директна връзката, индиректна е. Но семейство, което почита Бога с десятъци и приноси, Божиите ангели воюват за това семейство, Божия дух работи за това семейство. Това означава, че Бог ще работи с децата и ще влияе на децата. Което означава, че децата няма да бъдат хванати от демони на наркомания, да кажем, или от демони на блудство. Или че децата няма да станат престъпници и да отидат в затвора. И това означава, че когато, примерно, някой иска да направи магия или да проклина това семейство, те ще се наслаждават на Божията закрила. Така че ти не може да си купиш, нали, Боже, ето ти пари, ти ще ме закрилиш. Не. Не може. Абсолютно невъзможно е това нещо. Бог не е такъв. Но ако ти живееш живот, който почита Бога, включително и с финансите, ти приемаш много повече благословения и възвръщания от финансови благословения и финансови възвръщания. Също Господ Исус каза нещо. Където е съкровището, там ти е сърцето.
Матей 6 глава, 19 до 21 стих. Специално 21 стих казва, където ти е съкровището, там ти е сърцето. Ако ти си влагаш парите в Божието царство, ти си влагаш сърцето в Божието царство. И ако сърцето ти е в Божието царство, това ти помага на тебе самия ти да се пазиш от демони. Тоест ти все едно налагаш дисциплина на себе си и тая дисциплина ти помага да се пазиш. Също ако някой си дава парите в някакво зло нечестиво дело или в някакъв корумпиран дух, какво става? Това подкопава устоите в неговото сърце, подкопава стандарта в неговото сърце, да се изложи той на това влияние. Не дух като личност, а дух като субстанция. Излага се на това влияние. И вследствие на понижението в стандарта, в мисленето му и в сърцето му, вече се отваря и за демони, които са личности. Сложно ли ви прозвуча това нещо? Добре, казвам ви го така. Ако ти даваш пари в дискотеката, в даден момент ще ти се танцува в дискотеката. Виждате ли го това нещо? В каквото човек си инвестира парите, интереса му има склонност да отиде на там. Исус каза, където са ти парите или където е съкровището, там ти е сърцето. В каквото инвестираш пари, в това отива вниманието ти и интереса ти. Така че когато хора дават пари на Бога, дават пари в Божието дело, дават пари в църкви, в служение, те не дават просто парите, дават живота си, дават посвещението си, дават сърцето си. И това автоматично ги стегли от демонични влияния и ги придвижва към Божието влияние. Но демони не се гонят с пари, а се гонят с името на Исус. Така че не искам никой това да го възприема в крайност и да го отвежда в крайност. Не съм казал това нещо. Да, добре, по друг начин ви го обяснявам. Християни, които не дават десятъци и приноси, със самото си действие се излагат на духовена стиснатост и научност. Ясно, нали? И след време почват да спорят и да се препират и да пишат глупости по интернет, защото са изложили на такъв дух и почват да затъват. И някой стига до момента, където действително демони влизат в тях и ги тормозят. И стават антихристи. От християни стават антихристи. Това не го казвам теоретично, това го знам. Така че ние като семейство си плащаме десятъците на Бога, всичко, което има от Него, над десятъците даваме и гледаме, по-точно внимаваме къде даваме. Не произволно. В добри почви, добри служения. Защото искаме правилното духовно влияние. Това, което аз ви получавам е, за да бъдеш запазен в свободата, да останеш в свободата, стоиш твърдо в свободата, посвети целия си живот, въведи целия си живот в покорство на Бога. Преизобилвай Господното дело. Просто да отпадне каквато и да е вероятност или възможност за промъкване на демони в живота. Не само да се отдалечиш от ръба на пропастта. Не само да не стоиш на ръба на пропастта, ами да отидеш толкова навътре, в поляната, в земята, в гората, след дърветата, след хората, че дори мисълта за пропастта да ти е далеч. Разбирате ли какво ви казвам? С други думи, човек може да е хладък християнин и да няма някакви демонични проблеми, някакви такива големи демонични проблеми. По някакъв начин ще издрапаш, ще стигне до небето. Но това не е идеята. Идеята е да си гореш, не само да нямаш проблеми с демони, демоните да се страхуват от тебе, да бягат от тебе, да освобождаваш други хора, да запалваш други хора. Това имам в предвид. Да. Затова ви казвам,
Когато човек е освободен от демони, просто достатъчно да живее по Божието Слово. Да не ги пуска влязат обратно. Това е достатъчно. Но той може да си укрепи града, да си заздрави стените, да си сложи не 2 см изолация, 5 см изолация. Някои слагат 10. Колко е максимум? Има ли 15 см изолация? 10 ли? Добре, 10 см изолация. Това е проповядвам. Не 1, не 2 см, 10 см изолация. Затова живей Словото. Бъди част от църква, бъди кръстен във вода. Може да отидеш на небето без да си кръстен във вода. Бъди кръстен Святи Дух. Може да отидеш на небето без да си кръстен в Святи Дух. Ама не дай да пропускаш. Взимай Господна трапеза. Почитай Бога с десятата си приноси. Общувай със светиите и им служи. Първо послание на апостол Петър, 4 глава. 10-11 стих. Според дарбата, която всеки е приел, служете с нея един на друг, като добри настойници на многоразличната Божия благодат. Всеки един е приел дарба. Всеки един. Ти си приел дарба. Кой от вас не е приел дарба? Няма такъв. Всеки един от вас е приел дарба. Бог му е дал дарба. Дали я знаеш, дали не я знаеш, това е отговорност. Но Бог ти е дал дарба. Според дарбата, която всеки е приел, служете с нея един на друг, като добри настойници на многоразличната Божия благодат. Дадена ти е дарба на Божията благодат. Божията благодат е многообразна. И някакъв дял, някаква част, някакъв аспект от Божията благодат ти е дадена на тебе. На един му е дадена благодата да говори, на друг му е дадена благодата да върши, на един му е дадена благодата да изобличава, на друг му е дадена благодата да насърчава, на един да утешава, да показва милост. Видове благодат. На един му е дадена благодата да води, да организира, да управлява, на друг му е дадена благодата да дава материални неща. Различни видове благодат. Всеки един е приел някаква благодат. Ако говори някой, да говори като такъв, който прогласява Божии словеса. Ако служи някой, нека да служи като такъв, който действа със силата, която му дава Бог, за да се слави във всичко Бог, чрез Исус помазаник. Комуто е славата и господство до вечни векове. Може да изповядаш така. Аз съм приел дарба от Бога. Аз съм настойник на многоразличната Божия благодат. Аз съм настойник на многоразличната Божия благодат. Амин. Амин. Така. Тази благодат, която имаш, тази дарба, която имаш, Бог я дал, за да служиш за другите. Така че не дей да лишаваш другите от благодата, която Бог е поверил на тебе за тях. Божията любов е изляна в сърцето ти, обичай хората. И сега, какво става? Колкото повече служиш, колкото повече обичаш, колкото повече се въвличаш в живота на други хора, да си благословен за тях, да си вдъхновен за тях, колкото по-активен си в църквата, толкова по-далеч си от дявола. Това го разбирате, надявам се. Нали така? И също задействаш закона за сеене и жънене. Сега, ако аз съм служил благодат, ако аз съм давал любов, години и години наред и съм прощавал на хора, вижте какво става, аз съм сял и жъна. И жътвата идва към мене. И какво се получава в моя живот? Получава се от всякъде любов, благоволение, любов, благодат, помощ, добри неща идват към мене. Виждате ли от това нещо? И това нещо става все по-гъсто и все по-интензивно и все по-мощно около мене. И това става като една непробиваема бариера, щит, обстановка в целия ми живот, дявола няма откъде пробие. Затова вярващи хора имат благоволението на невярващи хора. Аз съм преживял благоволението на невярващи хора и преживявам благоволението на невярващи хора. Хора, които биха мразили християни, мене не ме мразят. Защото каквото се е човек, това жене. Да. И един от начините да елиминираш демонични влияния, да се паеш от демонични влияния, просто като ходиш любов, като вършиш добро и като си сред светиите. Има и друго нещо. Градовете за закрила.
В Стария Завет са имали градове на закрила, убежищни градове, прибежищни градове. Когато някой погрешка убие, някои роднините на убити искат да си отмъстят, въпреки човека е невинен, те биха го убили. Тогава той бяга в прибежищния град, в града на закрила. Влиза в града, в момента в който мине портата на града, жителите на града, старейшините на града го пазят и не допускат роднините да влезат в този град и да го убият. В църквата има закрила. В Бога е по-голямата закрила. Разберете ме правилно. Защото някой каза, ти трябва да си на всяко богослужение, иначе Бог ще те убие, Бог ще ти причини катастрофа и така нататък. Нали? Ще изпаднеш от благодат, ще отпаднеш от благодатта ми. Нямам това в предвид. Но в позитивен смисъл много по-силно. В асоциациите, в църквата, в общението на светиите има закрила, има мощ, има благословение, има помазание. Просто трябва човек да е много упорит, да е много голям инат, за да може като е част от църква, където Божия дух се движи, да не бъде изцелен, да не бъде обогатен, да не бъде благословен, да не просперира, да не се развива и така нататък. Просто това е много трудна работа, казвам ви. Всяко място, всяко общение, всяко общество си има влияние. В църквата е Божието влияние. Защото църквата е правилна, според Словото. Така че, когато човек служи, дава, общува, моли се с другите вярващи, дава своя дял от духа, дава своя дял от благодатта на Бога. Той е благословен, той е преживял по-голяма закрила, преживял по-голямо благоволение. Някой път, като сме на служба и свърши службата, след това ми се иска да не е свършил или да има още една служба вечерта. Или на следващия ден пак да има служба. Не представяйте да се събирате заедно, както някои имат обичай да представят. Толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. Господ Исус идва скоро. Алелуя. Нека се изправим за молитва. Небесен Татко, благодарим Ти в името на Исус за Твоето Слово Божие, за Твоята небесна божествена мъдрост. Благодарим Ти за Твоя святи Дух, за това, че Той се движи, Господи, за нас, в нас, сред нас, Боже, в името на Исус. Изграждани небесен Татко, изпълнени със Словото Си Божие, води ни в съвършената Си воля. Дай ни да разпознаваме, да виждаме благодата, която Си ни дал, дарбите, които Си ни дал, Господи. Разпалвай огъня в нас активно да служим, Господи. Безстрашно, без да се срамуваме, да служим Божие и да бъдем добре стойници на многообразната Твоя благодат. В името на Исус смълнем и изгонваме всички демони, демонични влияния от нас, от живота ни в името на Исус. Обявяваме пълна свобода за всеки един от нас в името на Исус. Благодарим Ти, Татко, за това, че Ти ни освещаваш и ни усъвършенстваш. Помагай ни да се пазим, Господи. Помагай ни да стоим твърдо в свободата, за която Исус ни освободи в името на Исус.